Добро утро! Днес е Никол ден, честит имен ден на всички празнуващи. Никол ден, значи е 6. 6 декември, 6 ден от Vlogmas. Между другото, много бързо минава. Честно ви казвам, аз очаквах да минава по-бавно. Сега ще закуся, въпреки че имате отново 11 часа, защото когато не сме на Даскал, мога да спа и до 2 на обяд. Така че сега ще закуся и днес ще украсим стаята. Въпреки че, какво има толкова да украсяме, трябва да сложим лохата и да закачим няколко гирляндички тук. И сме готови! Така че ще украсим малко елхата от миналата година, който си я спомня. Леле майко, колко съм рушава, но поне съм руса. Малко е рижавко все още, но това ще се оправим. Ще го оправим. Искам кафе, искам си кафето. Така че нека да ходим да ядем, защото си искам кафето. Аз ти казах добро. На блога. Да, ще кажа. Кажи. Здравейте, приятели на магия, добро утро. Точно така, тати. Да. Кафенци. Сега. Пайчинка, малко мока, ще те бил на разходка, да? Разкажи на хора. На разходка си бил, да? Сега с кафенцето, преди време, още преди да затворят моловете, си взех тези бисквитки от Икея, които по принцип се правят, се сглобяват, аз просто ще ги изям, защото са вкусни и без глазури. Така че ще ги хапнем сега. Да, пайчинка, маленько, кученце. Най-сладкото си. Изкарах си украсата от чувала. Сега, тъй като не съм си пренареждала елхата от миналата година, т.е. когато я прибирах, просто я прибрах в ето този начин. Сега малко ще я поуправим, защото тук виждам, че има едни заплетени лампи. Също така тук е толкова измачкана. И трябва да измислим къде ще я сложим, тъй като сега е доста по-различно, отколкото миналата година. Така че ви пускам музичка и се наслаждавайте на наредбата. На нареждането. Елхата ни е готова и има даже лампички, но ще ги видим вечерта. Останаха ми още 2 чифта лампички, които мисля да обвия около люлката, защото те са на метална основа и рано може да се завият доста готино.
Също така, другата украса, която имам, в смисъл скъдна ми е украса за стаята, но цяло важна е тази в хола. Имам три кълъвки. Имам три кълъвки, които може би някой си спомни от миналата година. Две са кълъвки, а едната е направо вече възглавница. Сега трябва да намеря двете възглавнички, защото не си спомням къде останаха. Двете възглавнички и ще ги сложим на леглото. Много са готини. Сега трябва да измислим също така къде да сложа елхата. Мисля да я сложа на масата, както беше, защото тук има едно място. Само че ще трябва да разчистим. Ето тук мисля, че е добре така. Чакайте малко. Ето така. Окей, да. Супер е! Е, така е добре. Сега ще увия лампичките, едните, защото другите нямат батерии. Трябва да издиря от някъде. Подредих всичко вече, готови сме, имаме украса, имаме елха, имаме украсена люлка, която ще се вижда, че е украсена само вечер. Сега ще се гримирам и ще отворим календарите, разбира се, защото вече са толкова много, че ни трябва доста време, за да ги отворим. Така че отивам да се гримирам. Оправих се, готова съм да отваряме календари! Защото всеки ден това е най-забавното нещо от всичко, което правя. Чакайте да ви не гласа, така че да ги виждате, защото аз не съм важна, трябва да гледаме календарите. Както знаете, вече имаме един нов календар на Nivea, който е толкова сладък. И мисля да започнем от него, тъй като е направен като къщичка, която аз... Накосам от падането. Накосам. Добре. Ще започнем от него, тъй като аз вчера го раздърпах яко. Както можете да забележите, тук леко го разкъсах. Докато го разглеждах, разбрах, че реално първите 12 дни са тук, а другите 12 са отзад. Затова ще ни е по-лесно. Днес е 6-ти. И ето го, виждам го, ето тук във ъгълчето е ден номер 6. Както знаете, има втора опаковка. Уоу, изкарах я много яко. Какво е това? Това е ластиче! О, аз много ги обичам тези хора. Това е, между другото, за късите коси. Това сигурно е най-удобният ластик, честно ви казвам. Много ги обичам. Ама защо? Ме не мога да разбера само защо са го сложили в толкова голяма опаковка. При положение, че е едно. Но е много готино, защото е прозрачно. Слагам си го направо на ръката. Малко ми стяга между другото, но той ще се отпусне. Много е хубав. Харесва ми. Прозрачен е. Нямам прозрачен. Имам розов, син, мисля, че имам жълт. Аз адски много ги харесвам, така че... Имам даже на едни Invisibubble. Деца ушки най-популярните такива ластици. Готино е, това ми харесва. Ще продължим с ден сенсей. С календарът на сенсей и ден 6.
ето го тук горе. Нещо голямо, кръвоъгълно е. Това е... Това е комплект от пръстен и обички, които са с зелен камък. Аз обожавам зеления цвят. И камъчето е толкова... О май гош! Аре бе! Аре бе! Нека е по-красивия начин. Явно няма да е. Така, това е комплект от пръстенче. Отново е златно. Видим дали ще ми встане. Аз обожавам пръстени. Да, ставам и на средният пръст. И обички, които са малки зелени камъчета. Както знаете, аз имам страшно много дупки на ушите. Около 11 са. Затова тези обици ще влезнат в употреба. Пръстенът е страхотен. Толкова е минималистичен и много ми харесва. Както виждате, нося пръстени с камъчета. Така че много е готино това. Супер доволна съм. Браво. Сенсей продължава да ме очудва всеки път. Защото всеки път има нещо различно, което никога няма да очаквам. Трендът. Ден 6 е нещо квадратно и голямо. Сега ще видим. Може да залагам на някаква пудра. Може да е някаква пудра. Или, може да е някакъв руж. Абе, общо взето нещо за лице. Стига да успя да го отворя. Да, аз познах, аз просто знам. Уоу, това е много голям хайлайтър. Опаковката му е много яка. Това е, между другото, календарът на Trendup страшно много се отличава от миналогодишния, което много ми харесва. Natural Radiant Highlighter. Това е хайлайтър, който е в любимият ми студен оттенък, тъй като аз не обичам жълти хайлайтери. И има нарисувано еленче на него, хора. Това е толкова коледно и толкова сладурско. Супер яке. Не съм го виждала в, може би... Да, вижте опаковката отзад, колко е готина. Сигурно е лимитиран продукт, само за календара, тъй като не съм го виждала. Аз съм голяма фенка на Trendup и Trendup. И не съм го виждала. Наистина не съм попадала. Може би е лимитиран продукт. It's time to shine Christmas parties. Да, явно е лимитирано. Страхотен е, хора. Много е готин. Няма да го сочвам още. После ще го видим. Но се надявам да е мекичък и хубав. Продължаваме с Balea. И ден номер 6. Ден номер 6. Where are you? О, ето го. О, това е малко квадратно нещо. Залагам на бомбичка. Може да е бомбичка за ванна. Какво е това? Това е някаква роза. Това какво е? Хора, това е някаква роза, която е в такава опаковка пластмасова и отгоре само е написано Balea. Отдолу пише нещо на... Пише корн. Това не е някаква храна за кучета. Не знам какво е. Може би изглежда меко. Може да е бомбичка наистина, може и да е нещо... Не мирише. Продължаваме с... Папи. Продължаваме с големият календар на Дъглас. И ден номер 6. Уоу! Уоу! Ден номер 6! Искате ли да видите просто колко е голям? Е, това всичкото е ден номер 6. Днеска ни се падат много големи неща, което е доста интересно. Това е... Преди, моля ти се, дека, ако успокой са. Ов, като се разлай това куче. Това е Starskin VIP The Gold Mask Eye. О, това са пачове! Това са пачове за очи, хора! Това е между другото е супер яко нещо. Много яко. Мама много обича пачове и аз много ги обичам покрай нея. Това е... Не съм я използвала точно тези, но ми изглеждат много яки. Gold Foil Eye Mask.
Уоу, днеска си падат много неочаквани неща, освен хайлайтера, защото очаквах, че ще има нещо. И остана последното ни календарче на Дъглас. Не обръщаш внимание на Фреди, защото от тебе супер много лайв. Не знам какво става. Просто явно го дразнах много. И отваряме и търсим ден номер 6. Ха, ден номер 6. Мама ми вика, номерирай си. Как си ги номерирам, като те са номерирани, бе? Те просто не може да ги намериш. Защото са много и... Ето го, ден номер 6. Добре, добре, ден номер 6 е под формата на крем. Така че предполагам, че ще е или крем, или някаква, не знам. Не под формата на такава тумбичка. Да, виждате ли, че е тубичка? Така, това е Home Spa. От това е миришело през цялото време. Това е крем за ръце. Обожавам кремове за ръце. Винаги имам в чантата крем за ръце. Това е миришело през цялото време от този голям календар. Аз мислих, че има някаква бомбичка, нещо, което мирише. Това се оказа, че е този крем. Опаковката му мирише. Опаковката. А тук е затворен. Представете ли си колко силно трябва да мирише този крем? Искам просто да видя колко силно ще мирише. Хора. Да, това е. Това е миришело през цялото време. Сега, надявам се календара да не ми се отмирише, защото мирише много яко. Искам да мирише през цялото време така. О, майко. Кеф. Много яко това. И нека сега видим какво имаме от днес. Първо този свят крем, който не искам никога да свършвам. Който ни се падна в календара на Дъглас. Квадратният календар на Дъглас. Home Spa. Ето така може да го видите по-отблизко. След това в големият календар на Дъглас ни се падна ето тази маска. Т.е. те са пачове. Пачове за очи. В календарът на Балея ни се падна нещо, което не знаем какво е, във формата на розичка. В календарът на Трендъп ни се падна този уникален хайлайтър в някакъв уникален оттенък, еуфория оттенък. В календарът на Нивея имаме този прекрасен ластик, защото аз много ги обичам, някои хора не ги харесват, аз ги обожавам. И в календарът на Сенсей имаме този комплект от обички и пръстенче. Сега, както знаете, по традиция, слагаме нещо в кутията за giveaway. Който не знае за какво става въпрос, може да изгледате първият влог или да изгледате вчерашният влог, тъй като вчера отново се повторих какво всъщност има в тази giveaway кутия и какво още ще има. За момента кутията изглежда по ето този начин, не искам да я обръщам, силно се надявам, че няма да я обърна. И днес при вас ще дойде ето тези пачове, тъй като Дъглас никога не са ме разочаровали в тях. Надявам се, че тези на някои от вас ще ви харесат. Аз може би ще си ги купя, тъй като предполагам, че се продават в Дъглас. Може би ще си ги купя и ще ги опитам, но вие, един от вас, ще е първият човек, който ще после ще ми напише мнението си за тези пачове. Така че те влизат ето тук. Чакайте да го наредим, така че да е красиво. В момента нещата в тази кутия са просто бомба. Лично аз бих искала да я получа. А как да участвате, как ще можете да участвате, тъй като giveaway-ът още не е започнат, ще разберете, ако следите всеки един от моите влогове. Както знаете, правилата още не са ясни. И ще ги разберете само, ще ги разберат само тези, които следват всички влогове. Сега, в момента е 12:40 и аз преди час и половина казах на Заира, че ще слезна долу в сладкарницата. Но имах доста работа тук. Както знаете, днес отново започваме много продуктивен ден, за което много се радвам. Сега слизам, за да пием с нея чай или кафе. Отново ще пия кафе. Така че, да. Това е, което сега ще правим. Идиот. Отиваме до магазина, защото ще снимаме видео. Здрасти! Да. И така, сега отиваме до Лекси, също така ще тръгнем, може би и до Дием ще минем. След което мама ни е сготвила обяд и ще се качим да хапнем. Ух, много яко маленьки. Осторожна, пазодоста.
Така, приятели, ние обядвахме и сега отиваме в пицарията, за да обядваме втори път. За да опитаме новото меню на Реджеп. Давай. За Николден. Аз естествено си нося сладичко, защото няма как да обядвам и след това да не ям нещо сладко и след това да обядвам още веднъж. Вчера мама беше качила едно стори, на което аз мърморих, че не искате да снимам как ям, затова в момента се ограничавам с снимките на яденето ми, тъй като аз ям много, това го знаете, сигурно по 8 пъти на ден. Ят, можеш пирият шо? Вот здесь, да, за черна машина. Обязательно ще пробваме новото меню, да? Но ты, какво тебе ожидание по новому меню? Все будет супер. Ну-ка, на багарском. Как? Все, всичко ще бъде супер. Да точно така. Да точно така. Да, вроде. И няма да е лошо да ме последвате в Инстаграм, защото много често вече не казвам за Инстаграма си. Затова сега да ви кажа, че няма да е лошо да последвате Инстаграма. Ви, това е много важен процес. Ето го, Реди! И така, общо взето, сега ще видим какво ще ядем. Дойдохме, върнахме се от пицерията и сега ще пия чайче. В момента отново сме в цеха. Междуто много от вас ме питаха какъв е този цех. Това всъщност е цеха на Cake Collection, на торти колекция в Пловдив. И Зира работи тук, затова аз постоянно кисна тук. Обещето заради това и... Да, сега ще пием чайче и плановете за после не знам какви са още, така че не мога да ви кажа. Само мога да ви кажа, че чай ми е много вкусен. Ето кое такъв е. Не знам как му се вика на това. Между другото, току-що, преди да започна да снимам, много си харесвам косата руса. Искам да ви кажа, че трябваше преди да бъде съм цялата руса, защото така много ми харесва. Добре, да вас не ви ли харесва? Я ми напишете да в коментарите дали ви харесва да съм с цялата руса коса или като ми пораснат корените, пак да ги оставя тъмни. Не знам, вие ми напишете. Но на мен лично много ми харесва. Да, исках да ви кажа, че одева използвах ластика на Нивея и тъй като си бях изправила косата, очаквах да стане начупена, а всъщност тя не се начупи изобщо и много се изкефих и сега ще си го използвам, защото много се изкефих. Бързо включване. Току-що гледах видеото на Антоанет Попова, тъй като знаете, сигурно повечето от вас знаят, че тя отваря всичките календари, които успява да намери и ги отваря в едно видео. И аз лично не исках да ги гледам тези видеа, за да може да не си предсаквам отварянето на календарите, въпреки че аз съм като мравка и запомням нещата много бавно. И буквално и да изгледам някакво нейно видео, ще забравя какво има вътре. Така че реших да изгледам за календара ти на Балея, тъй като много ми е интересно какво е това в ден 6, което ни се падна днес, тази розичка. И се оказа, че в смисъл тя предполага, че това е сапун. Ще опитам до вечера да си измия ръцете с него. Защото тя каза, че това е сапун. Не е сигурна и тя дали е сапун, но каза, че е възможно да е сапун. Така че ще пробваме, защото и на мен ми става много интересно каква е тази розичка, тъй като аз си изхвърлих онова лище, на което пише всичките неща какво са, тъй като щях да го видя и ще да стане тъпо и you know. Не обичам да си спойлвам нещата. Вижте кой среща да се покаже в Богос. Здравейте! Това Ники, тя днеска има имен ден! Днеска ние с майките се разбрахме. Добре. Здравейте, Богомас! Чао! Надя да се покаже, вижте. Дойдохме на центъра и сме в H&M и си взех нов панталон. Нали, Лело? Да. Здрасти на хората, де. Ето и Лела с подаръци. Сега след малко се прибираме, защото пак съм гладна. Гладна днеска. Снимам само как ям. Това е нереално.
Така че сега се прибирам след малко и ще хапвам, след това ще обработвам влог. Също така ще трябва да обработя видеото си за нова година. Малко плановете за вечерта ми се промениха и мисля да отида на кънки на последната сесия. Силно се надявам, че ще няма да има много хора. И имам един час да обработя влога и силно се надявам, че ще успея. Сега се прибирам и сядам да обработвам. Надявам се, че ще успея. Силно се надявам в това. Няма да мога да ви сним как съм на кънки, защото сесията ми приключва в 10. И ако трябва да се прибера и да обработя влога, ще го видите в 12. Така че сега се прибирам и... Боже мой, тук шо е такова синьо? Много съм добра, успях да обработя влога за 40 минути, в момента е 7:40 и имам точно 20 минути да достигна до кънките. Готова съм, казвам ви чао, ще се видим утре, надявам се този влог да ви е харесал. Също така не забравяйте да се абонирате за каналът ми и да последвате инстаграмът ми и ще се видим утре. Чао!